Сдружение с нестопанска цел Форум за гражданска солидарност изпълни проект «Зелен е моят град Чирпан». Той е финансиран чрез местна инициативна група по мярка 4.1 «Прилагане на стратегии за местно развитие по програмата за развитие на селските райони 2007-2013». Партньори са още Търговско-промишлена палата Стара Загора и фирма Нелсен Чистота. Проектът е насочен към възпитаване на отговорно екологосъобразно поведение сред децата и възрастните, защото всичко, което ни заобикаля, е част от природата и трябва да я пазим. В програмата за опазване на околната среда на община Чирпан, като основни проблеми при опазването на чистотата са посочени безразборното депониране на големи количества оборска тор, битови и строителни отпадъци. За да се избегне този проблем, водещ до замърсяване на околната среда, трябва местната общност да положи грижи. Това мнение споделя и жител на Чирпан. Проблемите, най-общо казано, с чистотата в града, с разделното сметосъбиране, с извозването на отпадъците към обособеното сметище, възникването на нерегламентирани сметища в различните краища на града. За решаването на всички тези проблеми, естествено, работи общината. Естествено, че се изискват и средства, които като правило не достигат. И в тази връзка и проекта, който реализираме с сдружението, който реализира сдружението с нестопанска цел в регистрираната на територията на общината Форум за гражданска солидарност Чирпан, заедно с съдействието на Търговско-промишлена палата Стара Загора. Основната цел е да се подобри екологичната култура на младото поколение, на гражданите и в този смисъл да се допринесе за чистотата на града. Възпитанието на отговорно отношение започва сред подрастващите и не случайно екипът на проекта е фокусирал вниманието си върху малките жители на община Чирпан, които ще предадат наученото и на своите родители и по-възрастни близки. Екологията и екологичното възпитание е от изключителна важност за формирането на цялостната личност на човека. Затова е основната ни целева група е именно подрастващите, които трябва да бъдат възпитавани именно в това да опазваме околната среда и природното наследство. В зависимост от това как се отнасяме към природата, тя по същия начин се отнася и към нас. Затова се опитваме по всякакъв начин, наистина възпитаваме в младите чувство на отговорност към природата и съхраняване на нейните ценности. Но както караме и всички наши деца, наистина в района, където живеят, а и не само, където ходят на разходка, наистина да пазят това, което имат. Да го предадат и на възрастните. Наистина промяната започва от промяната на всеки един от нас, но вече става и заразно, така да се каже в добрия смисъл на думата, защото всички институции, както и неправителствения сектор, наистина трябва да поставят особен акцент на екологичната среда, на екологичната храна и на природното ни наследство. В рамките на проекта са изработени, отпечатани и раздадени дипляни, предназначени за възрастните и за децата. Всички, до които са достигнали, те получават добри съвети как да щадим природата, независимо дали сме в офиса, в къщи, на училище или във ваканция. Например, как можем да спестим хартия и електроенергия, как да предпазим от замърсяване хубавата поляна или горския кът, в който сме били на пикник, колко е важно разделното сметосъбиране и изхвърлянето на отпадъците в предназначените за целта места. В дипляната е посочена и важна информация, като за колко дълго време се разпада една пластмасова или стъклена бутилка, изхвърлена в природата и какви щети може да предизвика подобно безотговорно отношение. Добрите примери и полезна и образователна информация се публикува периодично в специализирания сайт, създаден по проекта. В рамките на кампанията, деца от Център за настаняване от семейен тип в Чирпан и ученици от основно училище Васил Левски в село Гита се включиха с много ентусиазъм в почистването на твърди битови отпадъци и правят това не само кампанийно, но сами са достигнали до необходимостта да се грижат за района, в който живеят. Техните възпитатели са сигурни, че ще заразят с примера си не само другите им връстници, но и възрастните, за да живеят в един по-подреден, чист
и Зелен град.